Йо, здравейте хора, Върклака тук и днеска започваме още един страхотен влог, защото днеска имаме най-готиния евент, който трябва да имаме изобщо. Днеска е FoodTube. Мартин Пенев е от другата стая, Дан е някъде и сега тръгваме към евента. Много ютубъри, много екшен, много драма. Ще бъде просто велико. Сега мисля, че ще влезе някой в стаята. Нека да видим кой ще бъде той. Кой ще влезе в стаята? Ще влезе някой ютубър. Някой ютубър ще влезе? Ще влезе някой? Пенев! Пенев! Да? Ето го е Мартин Пенев. Аз? Днеска разбеме ли? Какво правим? Днеска направо... Вчера се наспахме, готови сме в кондицията. Булдозера в защита, Меси в нападение, просто гейм овър за белия отбори. Как се казва? Защо имат ли си име? Ние сме ПК Победа, защото ние сме победителите, разбираш ли? Има ли нужда да го говорим това? Смисъл, хората си го знаеха. Мисля, че да, мисля, че ние сме футбол клуб Победа, те са футбол клуб Загуба, така че... Ясно е. Като цяло. Какво да ви кажа? Просто обръщаме камерата надолу и ще видим загубилите, аре! Просто съм сигурен, че ще вали, брато. Ще има Thunderstorm и трябва да ги биеме в дъжда. Няма ли. Не, изобщо, не. Сега смисъл областите изобщо не са зле, брато. Супер са фън. Окей, хора, сега отиваме към Баухаус Арена и сме готови. Крафтъра, брато, с новата му камера, така че ще бъде готино. Много готино. Какво сега, тук е стаята на победителите или какво става, Петров? Петров. И това е румбата, брато. Бием ли ги всичките, а? О, мъга! И не ми игнорирай пънча, брато. Окей, хора, сега е време да се преоблика, така че... Опа! И ето ни го екипа, хора. Облякох се, сега отиваме към матча, смисъл. Сигурно ще има някакви кадри от матча, ще видим какво правим, отиваме се видим с другите ютубъри и като цяло това е, брато, смисъл, о, мъга, чака ни големия матч и да тръгваме. Окей, хора, няма смисъл, той ми дава камерата си, но няма смисъл, защото аз имам супер якия канон, брато. Бобката ми каза да ли снимам с това, обаче. Какво става, Бобка, готов ли за да ги разбиеме? Ами готов съм да падна. Тук сме... Той се шегува. Както и да е, тук сме с отборите, ги там другия отбор малко по-зад мене. Ето ни е капитана. Аре, разбиеме ли? Да, естествено. Много ясно, брато, смисъл. Той има коби в защита, няма... Аз съм в защита, брато, смисъл. Няма да допускам Перси, Мерси, Гостфронт, няма човек, смисъл. Азов тук вика ще видим, ама... Ще видим, буквално ще видим. Да, играй кетч. Така че, тъй като цяло, да, с малко започваме матча. Яре, хора. Какво ги правим, бе, Пенев? Снимаме се. Мачкаме ги, а? Окей, сега дойдоха фенове, почуваме за малко. На капитана на другия отбор му стана лошо явно и просто ги разбиваме, брато. Няма да бъде лесно. Просто срещу нас няма да бъде лесно. И тук сме с фенове, всички сме тук, като цяло става мега фъна. Фън ли е, хора? Фън ли е? Един въпрос, хора. Как беше гол? Супер! Добре. Брутален? Най-брутален, който съм виждал. Ела, гол, майсторе! Два гола и ги мачкаме. Трябва хетрик вече. Ама кой е гол Гол на матча? Що пък да си мен? Ти си мен да матча, ама аз имам. Втория беше също добър. Аз съм бялата версия на кой, брато. Не съм баскетболиста, ме. Да. Добре. Добри са. Аз като съм единствения отзад, брато, просто... А пък те наистина бягат, брутално бягат, Персито и Язов просто. И като няма никой до мене, какво да правя? Окей, сега свърши матча, хора. Буквално ги бихме 8 на 5? 8 на 5 човек. За нас, разбира се, че за нас. Много ясно, ние си казваме, че сме победителния отбор. Вие не ни повярвахте. Нямате избор другия път да ни вярвате. Така че да, победихме ги, разбихме ги. Сега отиваме да правим подкаст, мисля, че. Така че... Да, ще разправя малко повече за матча след малко. Аре. Аз вече, като съм на 30 човек без разгрявка, моментално ще се контузя, каквото да тръгна ръка. И е така супер странно. И
Окей, в момента сме в Комеди клуба, те снимат подкаста, така че ще ги изчакаме. Аз участвам ли, Иван? Да. Окей, аз участвам после, така че също ще има да хапнем с Бобката. Бобка, къде ще ходим? Ето има то Румен от сделка или не, има пици. О, отиваме на сделка или не? Има сделка, аре. Чай да минат хората. Не мога така, притесняват ма хората, аз не мога така да влогам с хора, като минават зад мен. Не знам, просто се притеснявам. Аз някакво не ме бива да съм влогър и се притеснявам, чакам хората да минат и тогава започвам. И здравейте хора, пак сме тука. Си мисля, че трябва да направя транзишън. Хоп, опа, тук сме. Транзишън ли ще ми кажеш? Е така. Между другото снимам с неговата камера, може да отидете долу в описанието да се абонирате за него, той е малко по-изгряващ ютубър. Обаче той... Не, между другото, отдавна снимам. И между другото, с него се познаваме супер отдавна, той е Нарутхината, който го знае. Евала, просто Евала. Да, в момента съм Наро МС. Наро МС, окей, да. Това бях го забрал. Както и да е, сега изядахме... Какво играхме? Стани богат, не... Кутиите, сделка или не играхме, до сега ядахме пици сделка или не. Сега хората ми пречат и не могат да се правя влога, така че ще направим... Днес къде ще ходим? Дръмен бейс. Не е сигурно, но най-вероятно ще ходим. Ще ходим на дръмен бейс. А сега мисля, че ще правим подкаст, така че ще се видим след една секунда. Да направи ли транзишън, брато? Не дай чекне. О, не! О, не! Оня цифрите в моята сметка. Тегли ме джобни за днеска. Копеле погледни флекса. Твоята в Тиндера слайпна ме. Че съм оня с спинъра, хайпна се. Че съм оня ютубъра, лайкна ме. Опа, така хора, сега си имаме фокусник тук и Азов ще му направите едно трикче. Той вика, аз не вярвам в магии и това. Обаче нека да видим дали вярвам в магии или не вярвам. Това е разбъркването на пода, наричам аз. Картите са разпили. Така наистина можеш да разбереш, че са разбъркани. Добре, искаш да играл ли си тук? Има, тук няма. Да. Добре, ще пробваме също само, че с карти, окей? Аз няма да ги бараш. Ще използваме петица с печет. Трябва да следиш общо взето къде е петицата. В момента е лесно. В началото е лесно, защото е само с една карта. Не, това наистина е лесно. Къде е петицата? За точки, играем за точки, ако не вижда точката, че е педа. Добре, точка за тебе, виж, наистина ти казах, че е лесно. За да стане по-трудно ще вкарам обаче една шестица. Така вече е малко по-трудно, нали? Къде е петицата според тебе? Нали? Да, между тук много хора се бъркат, ама да, 2-0 за теб. Право. За да трябва да спечеля аз обаче, трябва да вкарам още една карта, за да може тотално да объркам. Трябва да следиш петицата, нали? Шестиците не че носят точки. Дай си ръката. Няма, просто е така да служи, не ми трябва да пипаш картите. Ще оставим петицата при тебе. Според тебе няма как много бързо да я сменя тук. Ти казах, ще ми оставя петицата. Да, това се нарича лъжа. Добре. Аз не трябва да обръщам ли кой? Не, няма проблеми. Виж, къде оставихме петицата? Къде оставихме петицата? Добре, виж, ще вземем от джоба, оставаме в джоба. Втори опит, къде оставихме петицата? Може да е днес, ако искаш, не знам. Когато си решиш. Не, виж, не е в джоба. Мога да извадя, когато си пускам джоба супер бързо. В джоба имам шестица. Дай си ръката. Тук се случва магията. Тук вече не мога да излъгаш, защото имам две карти и третата карта няма как да не е не. петица. Добре, не, казах ти, че петицата е в джоба, наистина не те лъгах. Тук идва психологическата част. Не, обичам фокус, чувствам се компания. Не, надей, това е за забавление. Дай си ръката. Тук идва частта, в която няма да те лъжа, обещавам, че това е психологическата част. Оставам петицата при тебе, без да гледаш коя карта е при тебе. Не, там е, виж, наистина. Казах ти, че е психологическата част. Ако искам да те излъжа, ще изгледа нещо подобно това. Дай си ръката. Имаме една петица, имаме една шестица. Ако искаме да направим две петиции, имаме две петиции и още една петиция, имаме три петиции. И също мога да ги сменям много бързо. Картофките са по-яки. Мисля, че... Картофите няма да измамят така. Да, точно. Балата, че е кева. Това беше много добро. Добре хора, сега изпратихме Азов, и те ме изпратиха всъщност. Аз се прибирам в момента
И просто ми беше супер готино да направя този влог, защото ми се получи. Мисля, че доста готино. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, ударете палеца нагоре, дайте да събереме повече от 1000 харесване. Мисля, че може, мисля, че сме достатъчно силни, за да ударим повече от 1000 палци нагоре, така че нека се опитаме да съберем 1000 палеца нагоре. Ако искате да пазарувате нещо от Desktop BG, някаква технология, клавиатури, мишки, каквото и да е, периферия, използвайте промокода ми KOBI, защото ужасно много помагате на канала ми. Не като тези шумни коли тук в София, защото те никога не ми помагат. Но да, както и да е, аз съм тук сега пред Технополис и мисля да довършвам този влог или да завършвам. Както и да е, просто ще свършваме този влог тук. Надявам се наистина да ви е харесал. Това е най-важното. Последвайте ме долу в Инстаграма. Ей, тук долу смисъл го показва. Оп, извиняй, не мога да снимам тук. И ми забраниха да снимам пред Техномаркет, Полис, където съм. Тъй да, благодаря, че гледахте. Аз бях Върклака, матча беше супер, невероятен беше. Може да се абонирате. Просто дете долу в описанието, разгледайте какво съм написал. Не знам какво съм написал, но сигурно съм сложил някакви канали, ако искате да се абонирате за тях. И като цяло матча беше страхотен. Благодаря на всички, които дойдоха. Не че го организирах, аз само просто ютубърите, които бяха там. Беше страхотно просто. Персито и Язов бяха Ще реагирам на самия матч, моите хайлайт, ще реагирам на моите хайлайтс, така че ако очаквате този клип, напишете долу нещо в коментарите, как съм се справил, ако сте дошли в евента. Беше бъде много готино реакцията ми на матча, защото мисля да го направя готино, мисля да изкарам най-добрите моменти. Мисля, че са ме давали по телевизията, така че това е готино. И мисля, че се задава вятър, така че окей, благодаря, че гледахте, аз бях Върклака. Останете хладнокръвни, жадни за кръв върклаци. Ако не сте, абонирайте се, честно. Просто трябва да се абонирате, това е. Това е, просто е. Червения бутон, subscribe бутона. Окей, аре. Peace!